Здравейте, приятели! Започвам нов влог. Днеска имаме една специална среща и имам късмета да нямам репетиция и да мога да се освободя от работа. Все още косата ми не е изсъхнала, иска пък се. Майка ми дойде да гледа Лия и аз отивам сега на среща в Корея и Йордана. Всички, които следят нейния канал, предполагам, знаят, че тя е в Южна Корея за известно време. И използваме този факт да се срещнем заедно с нея, с Кристина и с Сани. Така че ще снимам. Май това е местенцето, един брънч хаус, на което ще обядваме. И мисля, че Кристина е тук. Я да видим. Ще я хвана. Тайно ще я снем. Малко. Едно много-много симпатично местенце дойдохме. В френски стил е направено. Очаквах, че ще е красиво, но е още по-красиво от това, което видях на снимките. Малко тъмничко излиза на камерата. За жалост днеска е мрачно времето. И менюто изглежда много-много вкусно. Ето тук ни приготвят сандвичите вече. Ето това е моето круасанче с яйца и майонеза, не знам точно какво има вътре, и кафе си взех. И супа от домати. Обаче са си много специални. Ама и аз малко. Къде отидохте? Ето ги всички. Ние тъкмо вече приключваме срещата и се сетих малко да заснема. Защото Дания скоро ще си ходи заради автобуса. Силваме сега си направим снимки, нали така? Айде. Дойдохме да си направим снимки. Кое са време? Това са време, нали? Не, що? Това. Мултифрейм, да. Така. Избирайте цвят. Мултифрейм е дизайн на фрейм. Color frame? Limited. Какво е limited? О, те са сладки. Това? Това? Кое да правим? На мен всичките ми харесват. Тук имат много разновидности. Да. 4 джами. 4, окей. С Хьонг. Да, трябва точно 10 000 да сложим. Няма да има. Кой е ходил? Ти си ходила само на такива фотобус, нали? Да, това е за снимките. Thank you. Ето ни снимките. Дани тръгна, защото трябваше да работи, а ние сме на разходка из старите крепости на Солон. Те са между другото част от ЮНЕСКО. А това са част от ЮНЕСКО и това майко имаше на изпита за гражданство. Това се включва за чужденците, които имат изпит за корейско гражданство. Тази крепост в Солон не включва, така че много полезна информация. Нарича се Солон Хуасон. И е много красиво и приятно място за разходка. Портите един вид се едно си в едновремешна Корея, обаче след портите се вижда град. Да. Съвременен град. Е съвременността и старите постройки в едно. Жалко, небето, ако беше синьо, ще е още по-красиво. Обаче е много горещо, не изглежда горещо, обаче е горещо. Подухва малко ляко. А нещо от пожарна безопасност за... Айде и видео. Последно видео. Всички направихме снимка и видео. На здраве! Това е от чадо. Все не ми идва чадо на български. Как беше, бе? Слива? Слива. Сайдер с слива. Хубаво. В крайна сметка успях да се накарам и дойдох във фитнеса на нашите апартаменти. Това ми е първ път за 3 години, както живеем тук. Но по време на короната не можехме да идваме, така че ми е простено да наречем. Кажи, интересна ли е книжката? Да? Да? Какво се разказва?
Птичката пее. Ой го. Време аз да се приготвям за работа или остава при дядо Краси. С една много интересна книжка. И скоро май ще спи. Нали така? Тези не ти изцапала вече тениската. Трябва да се внимава, че има експлозия от мляко понякога. Много активно тя се мърда, сяда, става и млякото излиза от турбичката. Много обича книжките. Да видим другата страничка, чекай. Ля-ля-ля. Е пак кучето. Не. Свърших работа и отивам спешно до бензиностанцията. Виждате как ми мига тук лампичката за горивото. Обикновено се изписва колко километри са останали, но в момента имам само една лампичка, която свети. И тук мига бързо-бързо последната чертичка, която ми е останала. Така че трябва спешно да заредиме. Друго да ви се оплача, това грешка направих днеска. В обедната почивка ми се обажда Йонг, че Лия плаче. Тя беше с баща ми, Йонг са вкъщи, нещо плачела, предполагам, че болят зъбките и реших да отида само за малко и да заредя гориво в това време. Но цялата ми мисъл беше в зареждането на гориво, в това, че Лия плаче, така нататък. Оставила съм си нотите от оркестъра, бях си ги приготвила, за да свиря. Нотите и колофонът съм си ги оставила върху колата, представете си. Какво нещо? Нищо не оставайте върху колата си. Това е огромна грешка, която може да направи човек. Защото съм имала случай да разливам кафе и така нататък. Оставила съм ги върху колата и съм ги забравила там, разбира се. Тръгвам. Колофонът е паднал по време на изкачването от паркинга нагоре, а нотите са паднали на улицата. И слава богу, че аз се досетих доста скоро. Върнах се, отидах пеша да ги търся. Нотите са в една папка, ги държат. И папката беше на едно място. Нотите на... от другата страна на улицата. Духнал ги вятър. Третите ноти на друго място. Изобщо ужасните бяха леко смачкани, но се благодарна съм, че не са скъсани или нещо такова. Общо взето мога да мина с номера, че Лия ги е смачкала. Така че какви глупости правя хора. Добро утро, Лия! Как спахме? Много се събуждахме, много имахме желание да се обръщаме. Така че аз не спах много. Лия, може би, се е наспала. Поне изглежда, че е щастлива. Какво получихме? Вчера получихме джъмпъра. Джъмпъру, как го наричат? Джъмпър. Под наем съм взела за 2 месеца. И сега ще се опитам да го сгубя. Ако не, ще чакаме татко Йонг да се събуди и да помага. Лия винаги е много усмихната и в много добро настроение. Река, душа. Да. Значи нещата, които се вземат под наем, трябва да се върнат в абсолютно същия вид и да се сглобят, разглобят, сглобят след това. Затова сега го снимам и в моето видео и без това смятах да го снимам. Какво е това, Велия? Така, отваряме. Така, да видим какво има вътре. Ето така са набутали всички неща в тази торба. Имаме опътване. Частите. Немо. Това е джъмпър на Немо. От филмчето. Да, Лия? Радваш се? Радваш се? Айде, аз ще питам да го сгубя. Но да успея, ще го ползваме сега. Под найме, но всичко изглежда доста запазено. Опаковани са в отделни пликчета. Всички играчки, ето примерно тези са даже в такива, които да ги предпазват с топчета. Добре, отбележа, това е, отбелязвам за себе си, защото ще гледам това видео, когато го връщам, че тези части са свързани с главното тяло. Имаме такива 4 свързани, които не са ги извадили.
Значи това са играчките, които бяха в тези оплътнените неща. Така го сгубих, не знам дали се вижда добре. Сложила съм вътрешната седалка да се изпере. И като изсъхне, ще пробваме вече с Лия да играем. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Ча-ча-ча-ча. Кажи, ще си сложи шапката ли? Излязохме. Пуснали са фонтаните и децата си играят навън. Така, голяма веселба. Много хора са събрали. Ма едно малко бебенце там виждам. Лия така и не пожела да заспи. В крайна сметка решихме да дойдем на ресторан, защото сме много-много гладни ние пък. Но тя е в добро настроение. За първ път я сложихме в столче и много се радва. Лия, кама ни за котен, де? Шешингяника, чакна към чукея. Ну и вот, Лия, сейчас он до боли до отчества. Такой. И вот я. Лия. 이거 신기한 거 뭐예요? 스파게티 морски дарове и люти в томатен сос, също розе ризото. Лия, погледни насам, бебчо. Върнахме се от разходка, в крайна сметка тя заспа 1 час в количката спа. Тати Йон гледа сега футбол. И след малко ще се къпеме. Играчката е готова, но тя не знае как да скача. Джампу, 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 джампу. Не знае бебчо още как става скоковете. Е първ ден, нормално е. Надявам се да ѝ хареса. За сега играе както играеше с екстерсайзера. Сега малко не сме в настроение, защото сме гладни. Правим млякото и хапваме душа. Айде! Няма да плачкаш, нали? Това е тая физиономия. Стресната. Усмивка! А, не, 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 не. Ням, ням, ням. Давай, давай, давай. Добро утро от понеделник, приятели. Кажи добро утро на хората. Усмивка! Ами днеска се събудихме в 6 часа. Тя се почна да се мрънка в 5, но успях да я приспа малко и станахме в 6:10. Да ви покажа сега какви покупки пристигнаха. Един онлайн магазин, наречен Curly, който корейците напоследък много използват и е нашумял тук. Примерно вчера аз закупих тези продукти в 8 вечерта онлайн и ги получих в 2 и нещо сутринта, бяха пред вратата ни. Страшно бързо доставят пресни продукти и примерно когато нещо ви е спешно. Има и също по-интересни такива неща, които не ги предлагат в другите онлайн магазини. Значи, това за мен са тези двете, всъщност трите неща. Тези гренола и прясното мляко. Всичко друго е за Лия. За Лия съм взела, това са такива смесени зърна. Когато и правя ориз, ще слагам вече и такива зърна в кашите. Какво е това? Това е йогурт за бебета. Пише от 6 месеца нататък. Юкки лойпото. Степ 1. Мисля, че ще й хареса. Тя харесва кашичките, харесва пюренцата. Предполагам, че и това кисело млекце ще й хареса. Друго, какво сме взели? Това е ябълка и банан. Обожава
плодовите пюрета лия. Имаме също така круша, слива и този какво се наричаше на български, забравих, black currant. На хип бяха страшно малко останали, всички бяха свършили, явно хората ги купуват доста. Другото, което съм взела, това е пасирана и замразена тиква, купчета. Това е лотос. Предполагам, че в Европа хората не дават лотос на бебета. Забелязах, че в Корея присъства като съставка, защото гладът и като големи, така че ще пробвам да й дам. Това е сладък картоф и банан. Мисля, че това ще й хареса също. Това също е от 6 месечна възраст нататък. И нещо, което се още никога не съм й дала, това е пилешко. Ще видим кога ще започна да й давам, но купих, за да имам във фризера си. Мисля, че мога вече да почна да й давам и пилешко от време на време. Това са покупките ми. И съм много-много гладна, защото не съм закусвала. Ще си направя гранола с мляко. Нещо интересно, което не съм обяснявала до сега във влоговете ми. Прясното мляко в Корея, почти всички млека се отварят по един много интересен начин. Те така отстрани. Ето тук отстрани го придърпват. С една ръка не мога да го направя добре. Отстрани се придърпва така, по този начин. След което се натиска. О, успях с една ръка, браво на мен. Притиска се и всъщност се отваря тук по този начин. Помогнах си с две ръце да го отворя. Сложила съм си гранола, млекце и това ми е закуската, хора. Добър апетит! Кой мрънкаше? Не мога остава да ям. А сега ти правя от кашата. Накиснала съм ориз и след малко ще го пасирам с замразените зеленчици. Кажи, кажи, имаш ли нещо да казваш, душа? Нема гледайте мене, че... А пък да вижте, вчера ме отдраска тук Лия. С тези остри нокътчета почва да драска, да щипе. Голям палавник. Бандит? Не е така. Кой е бандит? Кой е палав? Сърце! Сърце! Виж колко красиви сърца има тук, Лия. Скажи, ги видиш отблизо ли? Оп! Така, йопи! Звезда! Звезда! Опс! Още една звезда има тук. Виж ли? Пътувам за работа. Беше много динамична сутрин, защото трябваше да направя кашичката и в крайна сметка остана за мен да се облека и оправя точно 13 минути. Успях да се облека и да се гримирам за 11 минути. Аз съм много бърза, какво ще кажете? И пътувам вече, почти пристигнах. Честно казано, когато излизам навън, за мен това не е работа, а почивка. Тази седмица ще имаме концерт в четвъртък, концерт матине, рано сутринта. Имаме две репетиции, понеделник и вторник. Сряда почиваме, интересно, точно преди концерта. И четвъртък ни е концерта с две репетиции. Ще свириме в една сграда, не толкова далече до нас. В Сонгнам се намира тази зала. Но трябва да изляза много рано в четвъртък, може би в 7 сутринта или нещо такова. Ще има страхотни задръствания точно по това време. Тя знае, че е нещо много. Айде, кисело мляко. Снимаш ли? Да. Айде, душа. Как е? Нов вкус. Как е вкуса? Малко киселичко. Това е, няма нищо захар, нищо няма вътре. Не е лошо. Може би ни харесва. Да, що му койди. Ма не е лошо. Ай, още не. Това е йогурт специално за бебета. Чакай.
Имаме нова книжка на български. Това ни е подарък от Сани. Дядовата ръкавичка. И сега за първи път ще я покажа на Лия. Лия много обича да разглеждаме книжки заедно. Айде, дядовата ръкавичка. Има лисица, жабче, зайче и мишленце. Ух, чакай. Така, отваряме. Първа страничка. Вървял един дядо през гората, а след него тичало кученце. Както си вървял дядото, изпуснал си ръкавичката. Отичала мишката, влязла в ръкавичката и рекла: ето къде ще живея! Мишката се намерила къщичка. След малко, скок под скок, пристигнала жабата. Кой живее тук? Попитала тя. Мишката Гризяна, а ти коя си? Аз съм жаба Кекерана, пусни ме да вляза. Влез! Станали двама. Така. Дотичало зайчето. Спряло се пред ръкавичката и попитало: кой живее тук? Мишката Гризана и жаба Кекерана, а ти кой си? Зайо Бързобешко, моля ви, пуснете и мен. Добре, влез. Станали трима. Прибирам се. Днес е вторник, пиша за работа. Вчера Лия заспава в 6 вечерта, много рано. Беше моя грешката, че не я изведах на разходка да омързяме. Бях изморена по-скоро. Днес 100% ще излезем на разходка. Не искам да правя грешката от вчера, защото вчера тя сля след обедния сън с вечерния. Всъщност аз съм чела, че бебетата заспиват от 6:30-7 нататък вечерта. Но това е малко прекалено рано за Лия, защото тя не спи повече около 9 часа спи някъде. Не е като бебетата, които спят от 10-12 часа, а дори да беше спала 12, това пак си е 6 сутринта. Та Лия се събуди много рано, в 3:50. И така се наложи, аз малко останах да спя, Йонко е пое 1 час, но след това нямаше как и аз станах. А пък да ви кажа, напоследък гледам фермата. Гледам фермата 7-я сезон, споменала съм го в предните влогове. Много се зарибих. И вчера гледах до 11:30 вечерта, почти до 12, докато се оправя, докато легна. А Йонг пък се върна късно от бизнес вечеря и общо взето заспах към 1 полунощ. Лия започна да се буди в 2 и нещо 3, дадах и малко мляко, след което изцяло вече към 4 стана. Това е за вчера вечерта. Дошло е столчето на Лия, за високото столче за маса. Как ме звъни някакъв телефон? Спам. Дошло е столчето за маса за хранене и нямам търпение да го инсталираме. И отутре вече ще го ползвам, защото ни беше много сложно на това столче на земята да я слагаме. Схващам се цялата, когато трябва да я храня, а майка ми и баща ми са сигурно още повече, защото са на вече, нали, по-голяма възраст от мене. Какво се оказва, че не цялото столче, а само вътрешната седалка са донесли. Надявам се много скоро, че ще дойде и столчето. Ето ни го столчето, малкото столченце, чакаме същината на столчето, голямото, но е много сладко. Това е вътрешно столче за по-малки деца, които все още не са толкова стабилни, когато седят. Нали, личицето и става все по-червено, защото напоследък много се обръща докато спи, е стояла дълго време обърната по буската си, плюнчи се, търка си буската в слюнките и така става. Намазах, имаме си иначе, това е лекарство за буските, имаме лекарство, но ме е страх да не го изеде, защото много си търка и си яде след това ръчичките. Така че сега съм е затворила. Сложили сме на столчето малко да постои, за да попие лекарството и след това ще я взема да си играем. Лия хапна добре. И плодово пюре, и мляко. Време е сега мама да вечеря. Сега си играе Лия и след това я следва баня. Ето е моята вечеря сега тук. И днес съм си поръчала както правя често, защото просто това е най-лесното разрешение за мен, докато гледам фермата. Бон апети! Лия и столчето.
Сглобено е. Мисля, че тя много й харесва. Много се радва. Много се радваш. Това мисля, че ще бъде края на моя влог. Надявам се да ви е бил интересен. И ще се видим в следващия. Чао, чао! Лия, кажи чао! Чао, чао, чао! Я кажи ти чао за влога! Чао, чао на всички!